Добро утро! Вие сте с прогнозата за времето. Слънчево ще бъде днес, с слаб западен вятър, предстои чувствително затопляне. Максималните температури в по-голямата част от страната ще бъдат между 27 и 32 градуса, в София около 27. По-топло ще бъде спрямо вчера и по Черноморието днес, с максимални температури от 26 до 30 градуса, в комбинация с прохладен морски бриз. Ще преобладава слънчево време, с времени увеличение на облачността в следобедните часове. Температурата на морската вода е 22-24 градуса, вълнението на морето ще бъде слабо. Добри условия за туризъм в планините днес, предимно слънчево време, с слаб по високите части умерен северо-западен вятър. През почивните дни в Източна България, включително и по Черноморието, ще бъде слънчево. В останала част от страната ще има и слънчеви часове, но и валежи в събота, главно в Западна, а в неделя и в Централна България. Максималните температури ще останат без съществена промяна. Това е прогнозата за времето. Останете с линия, започваме.